Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Minecrafters 271. Посетете нашия канал, ще направим клип за този много як сървър. Той е с хамачи. Да, аз съм заместник главен админ с наглето ми. Да, той е главен админ, администраторът на сървъра, той го притежава. Така, първите двама, които влезнат в този сървър, ще ги обнем. Също така и тези, които първите двама сме ги обнили, не само те ще са обнати. Тези, които ни покажат много яки плагини, също ще ги опнем. Но ако плагинът ни тръгне, пак ще ги опнем за ден. Ето това е нашият приятел Адел. Нека да го поздравим. Така, написах му БСНО, съжалявам за него. И така. Тъй сега може да звъне, ние сме приятели. И сега, какво да кажем? Това е сървърът. Сега само ще ви покажем постройките, тъй като преди това се опитахме с други програми, но имахме технически проблеми. Ще кача видеото, вие пишете коментари, харесайте, независимо от вотът ви. Ето го и приятелите. Чакай, къде отиди? Алекс, ето го. Така, кажи му да слезне. Така, ето тук трябва да ви спални. След като ви спални, трябва да прочетете правилата и наказанията. Андоне, махни се от мен. Така, трябва да прочетете правилата и наказанията, ако нарушите правилата. Така, когато ви спалне, тук е скривалището. Ще го обзаведем по-добре, но сега още не е готово. Да. Да, той не му опише. Така, той е двойкаджия, 5 клас е сричъкът за световното. Така, ето това е неговата къща. Алекс, я да влезем през тайния проход, дето е много се сърди. Да, знам, аз го бих. Да, че нещо много ми лаги от тази програма. Аз не мога литна. Така. Да, много се забавя. Аз за какво не мога да летим? Летнах, бе. Нещо много лаги, като снимам това видео. Запецнах във въздуха. Така, както виждате, това са постройките. Аз запецнах във въздуха. Така. Това е къщата на Андон. Да няма нещо лагва. Чакай да изключа нещо. Да имам души, мощи. Ей, вижте, имам 20 скайпа на линия. Изход. Така, нека да продължим. Чай да го направим. Както виждате, имаме някои команди. Например, гледайте сега. На Андон къщата ще ръгне. Експлоде ми пишем. И престо малко му взривихме, макар и не сме били ние. Имаме също и гледайте сега. Пишем страйк и тъй като и двамата започват с пишем АД и страйкваме с светкавица Андон. Да. Да, АД.